5 април 2025, Льовен. Ето, прословутата сграда на общината, която сега е като музей. Колко е красива и днеска има голямо движение тук. Площада е пълен. Всички заведения са пълни. Много хора. Движение, изобилие от хора. Най-различни народности има тук даже. Тези какви са там, този с шарения костюм е много интересен там. Мустаци с шарен костюм и с шарена риза. Да. Льовен. Скоро ще си ходя в България и нека да ни остане един прекрасен спомен от този Льовен. И тук. Ето. 2 часа и 15 минути. Ето красота. Множеството. Да се движим надолу. Този го харесах аз с шарения костюм нещо. Не знам от коя държава е. Ето тук е пълно с народ. Ето тук се вижда. Така и там. У нас улица Бахлова. Това също е пълно с народ. Надолу има седмичния зеленчуково-цветен базар. И така, това е. Глъчката днес тук в Льовен е прекрасна. И аз съм сред тези хора. Ето така и слънчицето. И кулите. И тук. Така. Аз съм зад кадър. Това е положението. Здравейте! 5 април 2025, Льовен. Ето да направя едно видео със себе си и с това момчето, където си налива в главата вода. Налива си ум и разум. Ами да вземе да налее и на мене. Да видим. Ето така стоя. Може би трябва да отида малко по-назад. Това е прословутата статуя тук. Студентска, Льовен. Днеска има много голяма глъчка хора. Пълно е. Ето в площада тук. Гълъбчетата. И аз сред всичките тези множество хора. И аз излязах на въздух, на слънчице, да разтъпча и да си направя един кадър за спомен за този красавец. Familienaam Sapientia wijsheid. Het logo van de universiteit is Sedes Sapientia. De bakermat, de schoot, de wieg van de wijsheid. Hier komt voor de uit Leuven. Wat een leugen is van non-paris. Wat is er gebeurd? De decaan van de faculteit toegepaste filosofie. Psychiatrie en filosofie en zo uit. Ik moet een beeld hebben die student in Leuven verzinnen. Ik moet zoiets hebben. Dat is andere. Men mag niks van. Се вижда глъчката, като се налива в главата. Има разум в главата се налива сега. Това е студент. Олицетворение на студента на Льовен. 5 април 2025. Тук чакам на една опашчица. Ми ще чакам. Сладолече ям. Така е. Хубавите работи са на опашката. Ето тук хората си капват сладоледец.
там е другото заведение. Чапват си тук. Ето тук така има други заведения. И тук е прословутата забита муха. Ето я мухата, забита на кола. Тя тук малко не се вижда. Ето така ще я видим по-добре. Видяхте ли мухата забита на кол? След дълго чакане, ето, купих си сладолед. 2 топки. Ха-ха-ха. Опашката обаче след мен е дълга. Ето така. Ето така. И сега отивам да се насладя на тази прелест. Калорична бомба. Все е тая. Да нали сме дошли за радост на тази земя. Дай да погледнем пак тази муха. Ето е мухата, библиотеката прословута на Льовен. Ето и гълъбите нахранихме. С благодарност към Поля, която ни даде тази храна. Ето тук е площада на Льовен. Аз си гриза сладоледа, ближа сладоледа, а гълъбите ядат. Какво ядат? Ядат козунак, който им дадах. Ето така. Всички да са щастливи. И мухата отново. Ето, още от льовенските ми разходчици. Тук, ето така, мацките си лежат на дивана и си пият кафенцето. Ето така. Ето така. Малките улички. Каквито са хубавички. И ето тук. И нататъка е една магнолия, която вече прецъфтя. Нищо. Ето го и моето колело. Ето и то влезе в кадър. Кой казва, че белгийците не са креативни? Ето, изнесли са си масата насред полянката тук в нашата градинка и си правят фамилиен фест, което е много добре. Ето я и прословутата нашия адрес. Прословутия наш адрес. Ето тук имаме глухарчета. В стената израсли. Ето го дворчето, където бях тук 7. Вече съм започнала 7-я месец. Ето тук. Там в дъното е входа. Там. Да. Накрая вкъщи се прибрахме. Домачинката. Ето е тераската. Тераската с цветенцата. Ската с цветенцата.
да излизам.